Здравейте на всички, аз съм Асен Младенов. Дойде и днешният дългоочакван ден, който ще бъде в Слънчев бряг. България търси златни ръце, ще има състезания, ще има обучения, ще имаме лектори от Турция, ще има много изненади и награди. Нека пожелаваме на всички участници успех и стискаме палци! Здравейте! Включваме се отново. Вече пристигнахме. Намираме се в хотел Secret. Дестинацията е Слънчев бряг. Намерихме време да се odpoчинем. Заредихме с положителна енергия. А сега е време да запознаем нашите участници с правилата. Здравейте отново! Току-що приключи конференцията, която имахме. Там обясниха самите правила на самото състезание и събитие. Имаше доста въпроси, на всеки един въпрос се отговори по правилен начин, така че очаквайте следващото включване. Добро утро, здравейте отново! Днес предстои регистрирането на всички участници, така че нека да им пожелаем успех и стискаме палци на всеки един. Нека да ви покажем част от организацията, за да бъдете свидетели на абсолютно всичко. Заповядайте! Така, намираме се в момента тук в място на регистриране. Това са организаторите Ивайло Бушнаков. Радвам се да ви го представя. Здравейте на всички! Асен Младенов е страхотен човек. Това искам да кажа на първо място. Освен, че е страхотен бръснар, всички знаете, на първо място е човек с голям оча. Благодаря, че Благодаря ти, да те живи здрав. Искам да ви представя другия организатор, Ахмед Сашев. Поздравления, братенце, без вас нямаше да се случи всичко това. Как се чувстваш ти? Аз съм супер, само искам да очертая, че ако не беше Асен, това събитие нямаше да бъде толкова красиво. Благодаря на Асен, всичко е наред. Благодаря много, благодаря много. Да кажеш ли няколко добри думи на късвачи за всички състезатели? Кръв за кръв. Какво да кажа друго? Ивайло? Всичко от себе си да дава. На добри думи за състезателите, надъхваш ли? Състезателите да дават всичко от себе си и да бъдат себе си. Казвам. Няма значение дали ще спечелят или не. Щом са направили смелата крачка да участват, означава, че са шампиони. Точно така, благодаря ви много, момчета, наистина за абсолютно всичко. Пак казвам, без вас нямаше да се случи всичко това. Благодарим. В момента сме тук с Калин. Искам да ви го представя. Той е един от най-младите участници. Той ще каже малко повече за себе си. Здрасти. Здравейте, аз съм Калин Царево. Постригвам от година и половина. И имам собствен салон в град Царево. Браво. И се обичам доста работата и се надявам да успея днес. Готов ли за това приключение днес? Мога да кажа да. Вчера се подготвихме така психически, физически, се настроихме за състезание и се надявам, че ще бъде окей. На колко години беше? На 17. Значи, както казах, той е един от най-младите участници тук в това събитие, така че нека да му пожелаваме успех и стискаме палци. Благодаря много. Късмет, братенце. Благодаря ти много.
Добър вечер отново от мен. Състезанието току-що приключи. Мина всичко перфектно, гладко. Никой не се притесни, никой не е сгрешил с нищо. Всеки си следваше правилата, нямаше гафове. Сега следва награждаването и да видим кой ще бъде победителят. Здравейте отново, току-що приключи награждаването. Тук сме с нашият приятел Кирил, един от първите основатели като бранш браснари и първият човек, който е направил академия, аз така ги наричам двигателите на браснарите. Здравей, Кирил! Как се чувстваш, приятели мои? Страхотно. 2 дни доста плътни, приключихме, сега вече можем да починем, така че се чувствам уникално. Яко. Ти? Аз доста се развълнувах като цяло, защото ми беше като за първи път да бъда жури. Така че ми беше доста интересно, беше трудно, но все пак успяхме да намерим нашите фаворити. Да, 100%. Беше много сложно наистина, приятели, винаги да са в жури, това е малко стрес и ако можахме да дадем първо място на всички, сигурно би направили така. Малко дадоха някаква субективна оценка. Абсолютно. Опитахме да сме на макс обективни, така че надявам се до година ще видим още тройно или в 5 пъти повече приятели, браснари, мъжки фризьори, женски фризьори, колористи, заповядайте. На България търси златни ръце. Момчета положиха за тия няколко дни много усилия и предполагам, че още повече усилия положиха за подготовка. Трябва да ги подкрепяме, защото те са нашите колеги и доколкото виждате, много се стараят за нас. Така че бъдете част другата година, защото ние трябва да бъдем една армия. И в края, приятели, искам да кажа едно. Следвате канал Barbershop Marty, следвате това момче, зад кадъра, румбата. Тия пичове за вас правят специален контент. Натисни бутон лайк, натисни бутон да следваш този канал, иначе те спрят ще да правят този контент и ти няма какво да гледаш в петък докато вечеряш. Така че помагаме просто с безплатни неща, с подкрепа, с коментари, с репостове. Дайте заедно да развиваме браснарство в България. Ево на вас, момчета. Благодаря ви. Също така, това не е края на цялото това събитие България търси златни ръце. Утре с екипа на Headhunter, с Кирил и с Митко ще проведем едно прекрасно обучение. Ще покажем няколко техники, които ще бъдат полезни за вас. Току-що премина първото обучение от Barbershop Marty и нашите приятели Headhunters. Направихме презентация, направихме и семинар, показахме де-факто фейд техники. Митко Захариев показа как се работи с малко по-дълга коса. Така че следва сега семинар за бизнес в сферата, как точно да се води един бизнес, след което веднага се включват Калян Надев и Ивайло Бушнаков. Ще покажат техника за начинаещи и напреднали за трибал.
Благодаря. Здравейте и добър вечер на всички! Ето ни отново, изморени, но продължаваме напред и нагоре. Свърши абсолютно всичко, беше наистина едно невероятно шоу, невероятно представление спрямо момчетата. Момчетата са се справили чудесно. Мога да кажа само едно огромно браво на всеки един. Преди да тръгнем имахме обучения. Минахме всички, имаше доста интересни неща за гледане. Представям си какво е на самите организатори, на Ивайло и на Ахмет. Огромно благодаря за поканата, момчета, още един път. Ако не сме го казали, благодаря ви наистина за поканата. За мен беше чест да бъда първа година като участник в такова събитие и то като жури. Аз мога да кажа само, че да те обявят за победител, първо, второ или трето място, независимо кое е място, само искам да вметна, защото каквото и място да вземеш, дори да не вземеш нищо, трябва да се чувствате като победители. Това, че сте присъствали, това ви прави победители. Обръщам се към всеки един колега в бранша. Не пропускайте семинари, не пропускайте обучения, не пропускайте състезания, не пропускайте абсолютно нищо. Вие трябва да се развивате по всяко едно време. Независимо дали новозапочнал в бранша или най-добрия в цялата планета, така ще го кажа. Вие сте длъжни да отидете, защото винаги ще има нещо ново, което да видите, което да научите. Учете се, ходете по семинари и бъдете себе си. Бъдете добри, бъдете живи и здрави. Аз лично ви пожелавам здраве, да се уважаваме и подкрепяме в всичко. Пак си повтарям думите, нека да бъдем една армия. Искам един ден, когато се обърнем назад и да си кажем, вау, ние сме много. Бъдете здрави. Благодарим, че бяхте с нас през цялото време. Чао и лека вечер от мен.